Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването «Училище за родители». Днес в предаването ще си говорим за семейни констелации. Семейните констелации са метод, разработен от немския психотерапевт Берт Хелингер. Според него има три основни стълба в живота. Правото на принадлежност към семейната система, иерархията на семейната система и балансът между даване и взимане в семейната система. Нарушенията в тези три основни редове на живота могат да обхванат няколко поколения и да причинят проблеми или заплитания, които да действат негативно и да се проявяват като здравословни проблеми, пристрастяване или депресия и тревожност, проблеми в работата и други. Днес ви срещаме с Людмил Стефанов, който е психолог и психотерапевт. Освен това води терапевтични групи, използвайки метода семейни констелации. Здравей! Здравейте. Много ми приятно, много ми е приятно, че си при нас отново. На мен също. Здравей от мен. Ами да разкажем за този невероятен метод. Божана, днеска цялото предаване посвещаваме на това наистина невероятен метод. Да се опитаме да го, така, да го разплетем и да видим какво ще се получи. Да, препоръчвам да. На всички зрители да останат на линия, особено ако са се припознали или имат някакви тежести, някакви нещо, което им тежи, но не могат да разберат откъде идва. Може би днеска ще разберат и ще предприемат една стъпка да направят семейна констелация. Да, добре. Само да разкажи ни какво представлява метода семейни констелации. Ще разкажа, разбира се. Сега хващам се за тези думи, да усещаш, че нещо ти тежи, но да не знаеш откъде идва. Общо взето тази човешка проблематика е в основата на психотерапията, така както я създал Зигмунд Фройд. Сигурно знаете, всички го знаят, че до голяма степен това, което се случва с нас в психичен план, е свързано с несъзнаваното. Ние от несъзнаваното получаваме едни много дълбоки въздействия, които повлияват върху нашата симптоматика, върху всекидневния ни живот. И фактически много, много дълбинни методи се опитват да разберат несъзнаваното. Това е идеята на дълбинните методи. И на Фройд, разбира се, като тълкува сънищата, да речем. И в арт-терапията, когато по една рисунка се вижда какво стои в дълбина в човека. Така че всички са насочени нататък. Семейните констелации обаче имат шанса, благодарение на нещо, което ще ви кажа след малко, да ни, буквално да ни покажат несъзнаваното, да го видим, да го усетим, да го видим като на сцена, буквално. Какво имам предвид? Оказва се, че има един много специален феномен, който движи хората, които са в една група по семейни констелации. Оказва се, че когато някой седне до терапевта и му разкаже свой проблем и след това терапевта го кара да избере представители от групата на хора, които да представляват него, майка му, баща му, сестра му, жена му, децата му или хората, с които е свързан този проблем. Оказва се, че в момента, в който той ги постави в средата на групата, ние наричаме тази среда поле, в момента, в който те бъдат поставени тези хора в това поле, те започват да чувстват същото, което чувстват и родителите на клиента и самия той. Представителите просто са изключително дълбоко свързани с неговата семейна и вътрешна реалност. И ти буквално виждаш това, което се случва в душата като на сцена. Все едно го виждаш на театрална сцена. И това е дълбоко, много разтърсващо. И на базата на това фактически Берт Хелингер е създал и една стройна философия, която обяснява какви са основните принципи, които движат семейната система. Добре, в семейните констелации често пъти основно се говори за връзката родител-дете и че когато тя е нарушена, това може да доведе до, така да кажем, беди за и за родители, и за деца, и за поколения напред, които изобщо не са участвали в този дисбаланс на отношенията на техните предци. Да, разбира се, това се вижда много често. Аз даже, ако искате, ще ви дам един пример. Много ще се радвам на примери. Да. Ще ви дам такъв пример. Аз смятам, че всички, които работят с метода, виждат подобни неща. Да речем, имате един човек, който е изключително депресивен, макар че реално погледнато живота не му е поднесъл нищо, от което да следва депресия. Той си има съпруга, има си деца, има си бизнес, всичко му се развива добре, обаче
просто стои депресивен. Оказва се, че на този човек и баща му е същия депресивен. И когато върнем още едно поколение назад, се оказва, че и дядо му, че с дядо му се е случило нещо много напрягащо, докато е бил на фронта по време на Втората световна война. Да речем, той участвал в битките с германците, е бил една драва и там той е бил взводен командир и праща своя взвод в атака. През това време командира на дивизията го вика за нещо или командира на бригадата го вика за нещо. И всичките му войници биват избити, след като той ги е пратил в атаката, само той остава жив. И сега представете си какво му е на този дядо. Той се прибира в къщи, но в сърцето си той е при своите убити другари фактически. Той иска да умре заедно с тях, буквално, защото тая вина много трудно се носи. И фактически от неговата съдба се зарежда тази депресивност, която върви през поколенията в мъжете, в сина му и след това и в внука му, който е клиента на констелацията. Общо взето това е нещо много, много дълбинно, защото всички ние, които сме от една семейна система, сме толкова силно свързани помежду си, че Берт Хелингер, когато говори за тази свързаност, той използва думи като семейна душа. Тоест ние всички имаме една обща душа, които сме в една семейна система и когато се случи нещо с някой в системата, то резонира в съдбата на всички останали. И сега тук аз бих искал да кажа още нещо, защото ако чуем само това, ако зрителите чуят само това и ще си кажат, опа, това е един метод, който те закопава да стоиш до мъртвите убити другари на твоя дядо. Нали, общо заето няма спасение. Фактически силата на метода е, че той предлага не само да осъзнаеш своята свързаност с съдбата на определени хора, но и той предлага възможност да излезеш от тази свързаност, да намериш своята автономия, да намериш своята свобода, да намериш собствената си личност. И тук аз ще ви дам логиката на метода, за да я чуят и зрителите още в самото начало. Каква е логиката на метода? Представете си, след като имаме тази енергия, която движи представителите, ние можем да поставим представители на този човек, който си поставя темата, да поставим представители на неговия дядо, да поставим представители на неговите убити другари, буквално да ги сложим на пода, легнали. И можем много ясно да видим в какво се изразява депресията на този човек. Че той буквално иска да легне до тези хора, които са били убити. Нали? Това е неговото влечение, общо взето. И какво биха му казали те обаче, ако той отиде да легне до тях? Нали, можете ли да си го представиш? Ами аз си представям, какво правиш? Ма ти какво живей правиш живота? Тук, човече? Да. Живей си живота, нали? Да. Ние за това ли се бихме, та и ти да умираш? Да. Ние се бихме, та ти да живееш? Да. Нали, общо заето това е логиката на всички войници, които са си загубили живота на фронта. Ние си загубихме живота, за да може вие да живеете добре. И общо заето това е нещо много изцеляващо за този човек. И дори за този човек би било изцеляващо, като се замислим, той да се срещне и с представител на този командир на батальон, който извикал дядо му и да му се поклони буквално, защото благодарение на него дядо му останал жив и благодарение на него се е родил и баща му и благодарение на него и той самия съществува. Да. И това са едни движения на душата, които ние можем в метода семейни констелации да ги видим, да ги трансформираме, да ги управляваме и в крайна сметка човек да влезе в констелацията по един начин, а да излезе по съвсем друг. Да. Какви събития ти вече каза за този човек, но да кажем и малко повече, какви други събития в семейството могат да покажат, че има негативни влияния от нашите предци? Някакви други примери да ни дадеш, освен този? Ами, примери могат да се дадат доста. Например, има хора, които са... Всички познаваме хора, които са работохолици.
да речем, и не могат да спрат да действат. Докато не изпълнят всичко по най-перфектния начин, не могат нито да си легнат, нито да мигнат и така нататък. И съответно те са изключително досадни по някои пъти за околните, защото очакват и от околните да бъдат като тях. И това им взривява социалната ситуация, семейната ситуация. Много често можете да видите, че в предците на един такъв работохолик стои, да речем, аз това, просто ми изплуват констелации, да, които съм виждал сега, преди години, може би. Не целите, а само в този, да, аспект. Може да се окаже, че в предците на този човек има някоя прабаба, която си е загубила съпруга по време на войната и след това е трябвало да отгледа сама петте си деца и тя се е претрепала от работа, успяла обаче въпреки всичко да работи, да шие, да прави какво ли не и да създаде благосъстояние, даже да купи парцел в центъра на селото, дето да си построи къща и така нататък. Можем да си представим, че живота на тази прабаба и на нейните деца, семейните им вечери, те са приличали на оперативка, буквално. Ти какво направи, ти какво направи, ти какво направи, ти какво не прави, аз нищо не направих, защо не го направи, шамар. Нали, общо взето. Да. Фактически, там в това минало, този работохолизъм, той е абсолютно оправдан, той има своя смисъл. Но когато видим, че там той е имал своя смисъл и можем да получим спокойно послание от тази прабаба, че в нашия живот обаче този работохолизъм няма смисъл. Нали, ние сега времената са други, ти си имаш партньор, можеш да живееш спокойно, не е нужно да се блъскаш и да се трепеш непрекъснато. И трябва да ви кажа, че това на хората им действа много отрезвяващо. Фактически, кое е отрезвяващото? Че се срещаме с човека, към когото по един несъзнаван начин е насочено нашето поведение. Да. А необходима ли е предварителна подготовка, като например попълване на анкета и евентуално какви са въпросите в тази анкета за преди констелациите? Да. Как трябва човек да се подготви, да, за да дойде на констелация? Ами, човек обикновено се подготвя, като чува от тук, от там, какво се случва в полето, като чува от приятели, попрочита нещо. И аз не смятам, че е нужно нещо повече, т.е. човека да е подготвен теоретично или нещо от този сорт, защото много често се случва човек да прочете най-различни неща, свързани с констелациите и с метода, и да има в главата си някакъв готов план, едва ли не как ще протече неговата констелация. Винаги обаче, когато седнеш до водещия и си разкажеш темата и излязат живите представители, които показват това, което се случва във вътрешен план и в семейната система, се оказва, че твоята интерпретация, твоето разбиране не е вярно. Съвсем различно. Бер Хелингер е прочут с една фраза, той казва, всяка интерпретация е погрешна. Защото ако ти имаше правилна интерпретация, нямаше да имаш симптоматика. Да. Нали? Ако си я оцелил някак си. А какво имаш предвид, като казваш, когато седнеш до терапевта и разкажеш? Всъщност, все пак ти трябва предварително да си намислиш история, която да разкажеш, или там на място да се оставиш, като видиш цялата среда, всички именно, останали. Да. Това е процес, който се случва на място, да, и аз смятам, че този живия контакт е изключително е незаменим. В този жив контакт се усещат всяка интонация на гласа, просто се получава една свързаност между терапевта и клиента, и клиента, когато каже нещо, терапевта се чувства докоснат от нещо, което за клиента може би до този момент не е било толкова важно, но той изведнъж се сеща за него и терапевта се усеща докоснат много, много дълбоко. И фактически поставя на полето правилните хора. Да. Аз мога да кажа за себе си, понеже съм направила съм една констелация, че бях си подготвила нещо, така си бях замислила, но отивайки там, срещайки се с хората, се случи точно това. Там ми стана ясно какво точно искам да прави, да попитам и каква точно история искам да разкажа. Точно така, да. Изясни ми се на място. Добре. Да разкажем,
А доколко е възможно да разкажем как точно протича семейната констелация, елементите на семейната констелация, които се случват един след друг? Ами елементите са тези. От началото се сяда до водещия, прави се едно съвсем кратко интервю. Като в този метод наистина интервюто е много кратко, защото се залага на това, че когато бъдат поставени представителите на полето, може ясно да се види от тях какво точно се случва с човека. Като има нещо, което чак звучи банално в семейните констелации, обикновено това, което се случва в живота на човека, е свързан с най-вече с това, което се е случило в неговото родителско семейство. И аз мога да дам и един пример за това как изглеждат тези неща. Да речем, в родителското семейство е имало сблъсък между майката и бащата, защото бащата непрекъснато изневерявал. И аз даже, понеже използвам метода и в кабинета си при индивидуална работа, само че там редим не представители, живи хора, едни куклички, които тук съм донесъл. Добре. И през тях можем да видим как се подрежда една констелация. Една такава дама, която се оплака, че... Аз съм имал няколко такива случая, да. Всъщност това е събирателен образ. Че тя не може да попадне на партньор, не може да създаде връзка, защото все попада на мъже, които са женени и които си имат друга. Нещо като омагьосана, все едно атласка към такива мъже, и тя в момента, в който разбере, че този мъж си има друга или че е женен, тя му се разгневява, буквално се нахвърля върху него и с сълзи, и с много разгневена, буквално прекъсва веднага връзката, когато разбере това нещо. Обаче следващия път отново като омагьосана попада на такъв човек. Аз имам няколко такива случаи, да. Което е много интересно. И всъщност една такава дама, когато я накарам да подреди родителското си семейство, нейното подреждане, а той в полето са живи хора, изглежда по същия начин. Нейното подреждане изглежда ето така. Това е майка й, това е баща й. Виждаме, че между тях има конфликт. Те са противопоставени, те стоят един срещу друг и между тях има конфликтно напрежение, нали, общо взето. Даже аз тук ще покажа още възможности за такова конфликтно напрежение и как стоят децата. А себе си, като дете, тя поставя ето тук. Себе си поставя ето тук. И много ясно се вижда какво прави всъщност това дете, което е моята клиентка. Тя вече е жена, примерно на 40-50 години, да. Няма значение. Какво е правила тя в родителското семейство? Тя е стояла ето тук. Тя е стояла ето тук и майка й буквално се е криела зад нея. Mm-hmm. Нали? Тоест, майката я настройва спрямо бащата, да. Казва и баща ти е такъв, баща ти ми изневелява, по цели нощи плача заради него. Аз познавам жени, които се крият буквално в стаята на децата си. Нали? Когато има някакъв конфликт. Когато има някакъв конфликт, да. Когато, и не само когато са застрашени от насилие, а когато просто им писна от партньора и отива и се скрива в стаята на детето. И детето се чувства като щит, като оръжие, с което майката напада бащата и самото дете цял живот отхвърля баща си и негодува срещу него. Само, че ние нямаме, това искам много ясно да го разберат зрителите, защото през тази демонстрация, която правя сега, ние сме в лоното на първия закон, който Берт Хелингър формулира, дето и вие го споменахте преди малко. Това е закона за принадлежността. Че всички, които са членове на семейната система, имат право да принадлежат към нея. Никой не може да бъде изключен, особено родителите. Особено родителите, просто защото ние сме получили живота си от тях. Тоест, никой от нас не може да избира дали да обича или да не обича родителите си. Всички ние обичаме родителите си. Независимо какво са ни причинили. Да. И сега, това момиче, когато е било момиче, сега е жена вече, тя е отхвърляла цял живот баща си, още от малка го отхвърляла, но когато става голяма жена, какво прави? Когато става голяма жена, тя си търси несъзнателно партньори,
които по някакъв начин приличат на баща й. Партньори, които изневеряват на жените си. И това е нейният начин да каже на баща си: мили татко, аз те обичам, такива мъже като теб са достойни за мен. Тя това казва с цялото си поведение. И искам да ви кажа, че понеже съм имал няколко такива случаи, когато подам подобна фраза на жената към нейния баща, следва много интензивен поток от сълзи, защото човек се чувства свързан и разбира, че това е неговата вътрешна истина. Че той това търси, когато попада като магьосан все на партньори, които са женени. И аз и тук искам да кажа къде е терапията в цялата тази история. Много ще се радвам. Тя не е в осъзнаването само на това, какво те движи. Много е смислено в този момент да си зададеш въпроса: а какво би ми казал баща ми, ако разбере, че аз от любов към него правя всички тези неща? Той би ти казал: естествено, ма мила дъще, аз не искам да правиш такива неща заради мен. Аз искам ти да бъдеш уважавана от партньора си, да бъдеш единствената за него, той да те носи на ръце, да бъдеш щастлива с него. Това, което правиш за мен, от любов към мен, по никакъв начин не ме подкрепя. На този механизъм, който току-що обясних, това е един много дълбинен несъзнаван механизъм, Бер Хелингер му е дал името сляпа любов. Тази жена е движена от една сляпа любов към баща си. Защо е сляпа тази любов? Защото не е зряща. Когато я питаш какво е твоето отношение към баща ти, тя казва: цял живот съм го отхвърлял, аз го ненавиждах. И до сега го ненавиждам, защото е такъв. Но движена от една сляпа, несъзнавана любов, тя развива симптоматика, чрез която да каже на баща си колко много го обича. Ето това е движещата сила на всичките ни симптоми. Нас ни движи любовта към някой важен човек от семейната система. Тук е в случая бащата, говорихме за дядото, говорихме за бабата. Това е все този механизъм на сляпата любов, който ни кара да се привързваме по този начин към съдбата на някой от предците, за да му покажем колко много го обичаме, колко много го ценим, колко е важен той за нас. И това е абсолютно несъзнавано и човек не може просто е така да го изговори. То е абсолютно несъзнавано, но силата на метода е, че когато го видиш на полето пред себе си, ти няма къде да избягаш от този метод. Това е неговата сила. Ти разбираш, че правиш всичко това, да речем, че си работохолик заради съдбата на прабаба си. Ти го разбираш, Чехов има един израз, така както разбираш мълнията. Нали, тя светва пред теб и няма нищо за разбиране. Ти просто го виждаш. И няма къде да избягаш. В този метод много малко се говори. Тук ти не можеш да кажеш: ама така ли е, не е ли така. Ти го виждаш, че е така. Ти го виждаш, че е това. Няма какво друго да е. Да, наистина е. Абсолютно подкрепям думите ти и така много приятно ми става, когато говориш за метода. Няколко пъти спомена за полето, на което се случва. Аз, подготвяйки се за предаването, разбрах, че дори Хелингер нищо не е казал за това поле. Не е могъл с думи да го обясни какво всъщност морфично поле съм си записала, че се нарича. Да, можеш ли да кажеш няколко думи за това поле? Един последовател на Хелингер го нарича поле на знанието, между другото, защото оттам като че ли извира някакво знание за това кой какво представлява от хората, които ти трябва да представляваш в констелацията. Това е нещо, което говори за дълбината свързаност между всички нас. Нали? И аз си мисля, че не е Хелингер този, не само, че си го мисля, аз съм сигурен, че не е Хелингер този, който е открил това поле. Има един английски, ако не се лъжа, жен, който се нарича Рупърт Шелдрейк, и той говори точно за такова морфогенетично поле. Той дава много примери, които аз искам да дам даже пример от книга на Шелдрейк. Той разказва за това как домашните ни любимци са свързани с нас, защото те също са част от семейството и от системата по някакъв начин.
Той дава пример за това как човек, който се прибира примерно всеки ден към 6:30 от работа и кучето му го чака на вратата, на двора, на портата. Стои там и го чака. Хубаво обаче този човек го задържат в службата и се прибира 3 часа по-късно. Кучето го чака 3 часа по-късно. То не отива в 6:30, то отива по-късно. Просто кучето по някакъв начин знае къде е господаря му и кога ще се върне. По същия начин ние, знаете толкова много случаи, майката знае, че нещо се е случило с сина, и макар че той е в Австралия, тя е в България, нали? Да. Има една дълбина свързаност. На всеки му се е случвало нещо да ти мине през ума и след това да разбереш, че то е било така. Да, че ти си го помислила, то се е случило. Именно. И за това... Аз лично, както и Хелингер, разбира се, аз не си задавам въпроса какво е това поле, просто го приемам, че то е там, така както приемам мълнията. Да. Е. Съвсем кратки въпроси, за да включим и рекламата. Кажи ми, семейните констелации, групова терапия, всички ли, които като група участват и правят констелация? Така. Или са само наблюдатели? В семейните констелации има водещ, разбира се, има клиент, има представители, които влизат в констелацията на клиента, и другите са наблюдатели. И аз смятам, че всички те имат много важна роля и всички те се чувстват свързани с това поле. И даже бих ви казал един съвсем така много интересен пример. Преди време какво ми се случи, една дама беше дошла с идеята да постави своя тема във връзка с това, че тя е разведена и си търси партньор, с който да си свържи живота отново. И какво и се случи на нея? Нея избраха да представлява, защото нямаше мъже в групата, тя представляваше втория мъж на прадядото на един клиент, чийто прадядо е загинал на фронта. Тя представляваше втория мъж, който идва в семейството, и все едно като да застава на неговото място. И тя видя с какво недоверие гледат този човек децата на неговия прадядо, на прадядото на клиента. Те го гледат с огромно недоверие, а той човека прави всичко, за да бъдат те щастливи, да помага на семейството и така нататък. Обаче това недоверие си остава. Работихме много върху това, защото този мъж беше подкрепен фактически от самия прадядо, който е починал, да. И той самия някакси все едно му се поклони за това, което прави за неговите деца. И това беше отприщващо така за клиента в констелацията. Но тази жена, бидейки втория съпруг на жената, която е загубила първия си съпруг, тя разбра как ще се чувства нейния втори съпруг, когато тя го се свържа с него и тя има две деца и как те ще го гледат и как той ще се чувства. Да. Изобщо тя нямаше нужда от друга констелация. Защото какво ни трябва на нас, за да създадем връзка, и независимо от какво е естество, да можем да влезем в кожата на другия, да бъдем емпатични. Тази констелация подготви да бъде изключително отворена към цялата реалност, към която тя се е запътила. Много, много интересно. Прекъсваме кратко за реклами и продължаваме по темата семейни констелации. Връщаме се отново след рекламите в студиото. Говорим се с Людмил Стефанов за метода семейни констелации. Нека да поговорим и за семейната система и кои нарушения в нея се хващат и обработват в метода семейна констелация. Ключовото нарушение, за което аз вече говорих, е свързано с този закон за принадлежността, при който, когато някой, който има право да принадлежи, бъде отхвърлен, това се отразява в симптоматиката на хората от следващото поколение, както показах с тези фигури. Друга основна закономерност, която е нормално, която е добре да се спазва в семейната система, това е иерархията в семейната система. В семейството ние не сме
равнопоставени. В семейната система ние не сме равнопоставени, има йерархия. Тези, които са... И тук йерархията е много ясна. Тези, които са влезли по-рано в семейната система, йерархично стоят по-високо от тези, които са влезли по-късно. Да речем, родителите стоят йерархично по-високо от децата си. И поради тази причина, ако да речем, в семейството има уклон да се въвличат децата в семейните отношения, както показах преди малко, това нарушава закона за йерархията и децата се чувстват пренатоварени, чувстват се нещастни, родителите се чувстват също зле, защото от моя гледна точка те губят достоинство по този начин. Аз ще ви кажа какво имам предвид, ще ви дам един съвсем банален житейски пример от моята практика. На мен ми е разказвала една моя клиентка как това се случваше преди тя да се разведе с съпруга си, как започват скандали в семейството те, да речем, сядат вечерта да вечерят, след вечеря излизат двамата на балкона да пушат, там се скарват и като се скарат, влизат вътре, за да не ги чуват съседите и започват да си крещат в дневната. А в дневната има една врата, която води към стаята на децата, към детската стая. И тя каза, че абсолютно отчетливо е забелязала, че и двамата са имали склонност да отидат до вратата на детската стая и оттам да крещиш на партньора си. Та да чуят и децата колко е лош баща им или колко е лоша майка им. Общо взето това е нарушава закона за реда, защото тези родители се опитват да и двамата да привличат децата за съюзници и ги товарят със своите отношения. Но ние можем да видим и нарушаване на закона за реда в много други такива интересни ситуации. Да речем, аз ще ви дам пример така от моя обучителна група, как имах един... Запознах се с един мъж в една такава група, който казваше, че има от това разстройство, което се наричаше... Той имаше в психиатрите имаше термин за него кверулантна налудност. Тези хора, които непрекъснато пишат писма, оплакват се, събират подписки за най-различни случаи. Това си има термин. Да, такива да. Дребни, по дребни такива проблеми, безсмислени проблеми, да, те ги правят големи. И сега той обясни как от общината решили да направят беседка срещу неговия до техния блок в градинката и той отначалото бил много щастлив. Обаче в един момент това започва да му боде очите и той пише, прави подписка от съседите, праща я до общината, до съдията, до полицията, до къде ли не. Казва, съседите почнаха да ме мразят, не искат да ме поздравяват, не искат да ми пишат в подписката, но това, което ме кара да го правя, е по-силно от мене. И казва, по същия начин съм забелязал, че когато съм бил студент и отида да живея на квартира, каня мой приятел да живее при мене, 15 дена след това вече не мога да го понасям. И му казвам да си тръгне и си разваляме приятелството. Нали? Изобщо тук виждате колко е от дълбочина извира териториалния проблем. Нали го усещате? Да, навлизането в територията. И аз го попитах на кой от предците му се е случило такова нещо, да му нахлуят в територията, да му вземат земите, да му вземат имотите и така нататък. И се оказа, че това е неговия дядо фактически, който в Добруджа е владел хиляди декари земи, обаче комунистите му ги взимат. И той буквално се търкалял в прахта като малко дете, когато това му се случва. И какво беше ценното за този човек? За него беше ценно да поставя срещу него един празен стол, защото тогава нямаше представители в групата, да поставя празен стол и да му кажа, че на този стол седи дядо му и той да му каже, мили дядо, от любов към теб, аз няма да допускам никой да навлиза в моята територия. Всеки, който навлезе в моята територия, е мой враг. И това е моята любов към теб. Ето това е механизма на сляпата любов. Да. И фактически, какво би му казал обаче този дядо? Както говорихме преди малко. Да. Той би му казал, ма чакай сега, ти какво правиш? Нали? Аз си изживях живота, каквото за мен, така и беше и за другите, такива бяха времената. Ти сега живееш съвсем други времена, никой няма да ти вземе земята, даже по-скоро ще ти върнат земята.
съвсем друг живот живееш, защо си тръгнал да се бориш по този начин. Къде е тук обаче нарушаването на реда? Фактически този човек от позицията на едно дете, буквално, едно внуче, което не е живяло дори тогава, когато са се случвали тези неща, той се опитва да помогне на своя дядо. Фактически това нарушава иерархичния ред. Той се става като голям пред собствения си дядо. И е много ценно този дядо да му каже: ти си малък, ти си твърде малък, за да ми помагаш. Да? Много е ценно да чуеш от големия: ти си малък, защото това да си малък ти носи свобода. Това те оттръсква от необходимостта ти да помагаш. Това също е нарушаване на закона за реда. Когато ни казваш обаче какво би му казал дядото, какво би отговорил човека, към който ние имаме сляпа любов, тези реплики се подават от терапевта, нали така? Не точно така. Аз не го правя така, дори когато работя в индивидуална сесия без група. Когато сложа два стола, аз карам човека да застане на мястото на дядо си и му казвам: сега ти си дядо ти, а аз съм ти. И аз произнасям тези реплики и той застава и така и казва: дядо ми ще ми каже, ама чакай сега, ти къде си тръгнал? Самия той стига до това прозрение. Но това е констелационен подход фактически. Да. Когато е голяма група, Тогава дядо ти буквално ти казва много ясно за какво става дума. Представителя на дядо ти много ясно разбира какво чувства в този момент. Даже съм чувал изрази в този момент. Това са фрази, които озвучава терапевта, разбира се, в полето. Да. В това поле не се говори, не се дърдори, защото дърдоренето убива енергията на полето. Терапевтът е този, който подава фразите, но първо ги сверява с преживяванията на представителя. Да, за да бъде в истинността. И тук е много автентично този дядо да му каже: ти по този начин накърняваш моето достоинство. Аз сам мога да се справя с тежестите, дето ми е стоварила съдбата. Ти се справя с твоите си тежести. Остави ги моите. Да. Нека да поговорим за изключените членове на семейната система. Кои могат да бъдат изключени от семейната система? Кои хора са изключени в семейната система? Това са хора, които са срам за рода, така да се каже. Да речем, бащата е алкохолик, майката се развежда с него и казва на децата си: от тук нататък за вашия баща изобщо не искам да чувам. За нас той е като умрял. Той не съществува. Или да речем някой дядо, който е попаднал в затвора по някаква причина, извършил е престъпление. За него също не се говори. И по някакъв начин хората от следващите поколения се чувстват свързани с този човек. Изобщо всички хора, за които се пази тайна, деца, които са осиновени, деца, които са изоставени. Това са все неща, за които не се говори в системата. И тези хора упражняват влияние върху съдбите на следващите поколения, защото хора от следващите поколения се свързват с тях и като да искат да ги по този начин да ги върнат обратно в системата и да ги посочат. За да направят равновесие в системата. Но това всичко е свързано с болка и с неприятни неща, които им се случват в живота. Да, буквално с психопатология е свързано много често. Аз сега си спомням такава интересна ситуация. Един мъж, който имаше обсесивно-компулсивно разстройство, това са такива натрапливи действия, които човек извършва без да знае защо ги извършва. Той непрекъснато си търсеше парите, този човек. Направи 10 крачки и започва да рови по всички джобове, къде са ми парите. Намира си ги, след 10 крачки отново трябва да ги търси. И когато е в тежък епизод на болестта, не може да отиде на работа, буквално. Нали? Да. И аз го попитах: този човек, кой в твоята семейна система е имал тема, свързана с парите? Да е спечелил нечестно пари, да е пропилял пари,
да е скрил пари или някакви такива неща. И той ме погледна като гръмнат буквално, защото се оказа, че брата на неговия дядо, всъщност след 9 септември, в тия смутни времена, през финансови машинации, бракониерство, извеждане на нелегални емигранти от страната и така нататък, е успял да спечели пари, за които се говори, че след това ги бил пропилял по чужди жени, пък че бил заровил някъде пари, пък мъжете от рода ги търсят тези пари. Къде е проблема тук? Защо казваме, че има проблем с изключване? Защото този дядо е абсолютно дехуманизиран. На него не се гледа като на човешко същество, а се гледа като на гърне с пари, буквално. Той не представлява никакъв интерес за хората. И този човек със своята симптоматика сякаш иска да го върне обратно на сцената и да каже, ама и този човек е наша кръв и той е един от нас. И когато му казах просто да отиде да запали свещ на гроба му, да му намери гроба първо, защото да. По това си е тема. Нали, да го намери, да му запали свещ, да го разчисти, да му изкаже някакво уважение, един вътрешен поклон така да има към този човек. Трябва да ви кажа, че на този човек симптоматиката му отшумя доста бързо. Просто защото тя беше свързана с това да държи на фокус, на фокуса на системата един човек, който е изключен. И когато той го включи, така да се каже, то нямаше нужда от тази симптоматика. А какво представлява закона за равновесието? Закона за равновесието или закона за баланса, той работи най-вече, когато става дума за взаимоотношенията между равностойни партньори, примерно в семейната двойка. И според този закон, хората, които са в едно семейство, партньори, те са непрекъснато са в някакъв обмен. Мъжа и жената, те са в обмен емоционален, сексуален, финансов, организационен, битов. Във всички сфери на живота има обмен между тях. И сега, колкото по-интензивен е обмена, толкова по-здрава е връзката. И от друга страна, това, което е интересно при този закон, е, че когато имате разминаване в баланса, т.е. когато единия повече дава, а другия повече получава, тогава много често от връзката си тръгва този, който повече е получавал. Забележете това. Този, който повече е получавал, има склонност да си тръгне от връзката. Защо? Ами защото ние от малки сме възпитавани и на това се крепи човешката цивилизация и на това се крепи социалното ни съществуване. Ние сме възпитавани още от детската градина да влизаме в обмен. Когато някой ви даде кукличката, учителката ще ви каже, ами сега ти пък и дай меченцето. Нали? Майка ви вкъщи подобни получения така ви дава. Когато някой ти е дал нещо, ти да върне жеста. И общо взето, когато в семейството се получи така, че някой повече получава и не може да изравни, просто няма капацитета да даде на среща толкова реципрочно, той е склонен да си тръгне от връзката, защото това започва да му тежи. И да речем, мога да дам такъв пример. Представете си едно семейство, в което на мъжа това му е първи брак, а пък жената има две деца от предишен брак. И фактически той се опитва да непрекъснато, той е влюбен в нея, прави за нея какво ли не е, работи на три места, за да учат нейните деца, да води семейството насам нататък. И в един момент жената си тръгва. Това е реален случай. Да. И аз го попитах този мъж, защото той беше съсипан буквално това. И аз го попитах, ама какво ти каза тази жена? Ти толкова много си направил за нея. И той каза, тя ми каза, задушавах се в тази връзка. Тоест, тя получава толкова много, но тя не може да даде толкова много, защото нейната душа е заета, нейното сърце е препълнено с две деца, предишен партньор, развод, гневни чувства, вина. Какво ли не щеш има в това сърце? Неговото е празно и отворено, а в нейното има 20% вместимост за този човек. И какъв е начинът да създаваме връзка в такава ситуация? В Хелингър го казва много ясно. Има една арогантност на даващия.
даващия се стреми като че ли да затрупа другия и да го пороби в някакъв смисъл. И затова е смислено да даваме на другия толкова, колкото той може на свой ред да вземе и да върне обратно, да изравни. Тогава ние можем да влезем в реципрочност и да бъдем щастливи заедно. Защото докато даващия се чувства добър и голям, получаващия, който не може да изравни, се чувства малък и лош. Нали, общо заето. И в един момент човек му описва да е малък и лош и решава да си тръгне. Това е нещо много типично. Искам да те попитам, има ли случаи, при които участниците не могат да разрешат проблема, за който са дошли да направят семейни констелации? Да. Аз смятам, че има и такива случаи, защото много често човек си поставя цели, които не са, не отговарят на тези закони, за които говорих до този момент. Има хора, които искат неща, които няма как да се случат. Просто не е резонно да се случат. Има хора, които казват, искам децата ми да ми обръщат повече внимание, да се грижат за мен. Нали? Това никоя констелация не може да го разреши. Просто защото не е функцията на децата да те обгрижват, а функцията на децата е да гледат към собствения си живот. Сега тук, за да не излезе, че говоря някакви коравосърдечни неща, искам да го доучуча на това нещо. Добре. Хелингер, разбира се, като всеки нормален човек, приема факта, че когато родителите са възрастни и те се нуждаят от нашата грижа, наш ангажимент е да направим нещо за тях, нали, за старените им. Но той го казва по един такъв много, много ясен начин. Каква е разликата между това, което да даваме и да обгрижваме децата си и да обгрижваме родителите си. Той казва така. На децата си даваме всичко, на което сме способни, а на родителите даваме толкова, колкото преценим за правилно. Това са различни неща. Да, нали? Да. И звучат много, много отрезвяващо, според мен. А тази терапия има ли предимства пред други терапии? Тази терапия има предимството, че те поставя в една много силно емоционално заредена ситуация. Ти виждаш какво се случва на нивото на душата вътре в теб, какво става в семейната ти система. И аз искам да кажа, че тази терапия абсолютно спокойно може да бъде съпътствана и от други терапии, защото терапевтичният процес върви на три нива. Изобщо проблематиката на човека, но терапевтичният процес може би върви на три нива. Едното е нивото на поведението, на това какво си говорим, как общуваме помежду си. Това е най-повърхностното ниво. Другото ниво е какво сме преживели в детството, детските ни травми и така нататък. Това са неща, за които Фройд много говори. Но има още едно по-дълбоко ниво, какво се случва в семейната система, защото оттам всъщност получаваме много сигнали, които управляват нашия живот и нашата симптоматика. И фактически, когато човек се осъзнае на най-дълбокото ниво, това е като, все едно аз го оприличавам на това, имате една проблематика, която е като една твърда скална маса и ти правиш един насочен взрив, който прокопава тунел през скалите. Само че през този тунел не е лесно да се върви, трябва да се поразчисти. И тук има място и за поведенческа терапия, да човек да се научи как да комуникира, как да устрои живота си, как да говори с децата си, какво да каже на майка си, когато тя му казва, баща ти пак направи еди какво си, и да започне да го привлича за съюзник. Едно е да си осъзнал, че това ти се е случвало от цял живот, друго е да знаеш и какво да направиш, да имаш отворен файл. Това е друго ниво на терапията. Така че, според мен, методите взаимно се допълват, те не си пречат помежду си. Много ти благодаря за това участие.
Времето ни изтече. Надявам се да имаме възможност и по-нататък пак да говорим за този метод. Аз изключително съм впечатлена от него и ви препоръчвам, скъпи зрители, да го направите. Ще се почувствате като преродени. Уверявам ви, особено ако имате проблеми, които дълго време носите като багаж след себе си. Сега реклами. Реклами. Това беше всичко за днес. Гледайте ни следващата седмица с още интересни теми и гости. Ако сте пропуснали някои от вече излучените предавания, то може да ги гледате на сайта на телевизия Евроком. Харесайте нашата Facebook страница и YouTube канала на предаването Училище за родители. Бъдете здрави и до скоро!